дрехи съм. Имам нова камера. Даже имам две нови камери. 31 декември, затваряме сезона. Ди, Валтенски манастир. Имам една педалска идея. Е там по хребата и долу за следващия. Че той има пътека. Е, тук е пътеката. Намери ли я? Ето я, верно е. Браво е. Добър ден, 31 декември, ladies and gentlemen. Последен ден от годината, аз съм след COVID, 10-11 ден. Писна ми на шиярката, излизам да карам. Не се трябва вече. Няма да дигам много пулс. По-умериничко, лекичко. Малко да се разветрим. С новите дрехи съм. Виждате ли се? А, найс. Найс. И естествено, какво стана? Рисковете на инфлуенсъра. Нещо да умешам. Ръце, камера, това, онова. И решко си намерих 6 лева на земята. Новото екипче. Ще живеем. Нали казах, че няма да дигам пулс, бе. Запри се малко. Тега, отиваме, вземем педала на Толи и я направя една лека разкотичка из банки. Другото нещо, което не виждате, имам нова камера. Даже имам две нови камери. Само че едната ще я разкарвам. С DJI, не е моята камера. Има някои неща, дето ме дразнат. И се връщаме на GoPro. По погрешка купих две деветки от eBay. Едната ще отиде в продавалник. На първо четене съм много доволен. Това, дето ми липсваше при осмото. По-широка картинка. Ето това е ъгъла. Ъгъл от градите доста по-добре се вижда. Звукът трябва да е по-читав доста. Надявам се. Осмото хубава камера, ама за по-обикновена употреба. И най-вече ефтина. Ето тук батеви Бойко стана професионална тенис. Машина. Тенис. Цак, цак. Трябва да си талантлив. Та, за деветката. Двата основна проблема на деветката са неотзивчив тъчскрин. До голяма степен с последния апдейт проблема съществено се е подобрил. Другия проблем е ерор грешките на картата. По време на запис, докато тече изведнъж SD карта изпишва грешка и това дет си записва до момента да афира. А това много сериозно ме притеснява. Както обичам да правя пълен запис на дадено състезание. Както си записвам изведнъж комбинация от три пръста с хръвода в среден. Мара, сега ще тестваме. Да видим какво ще правим. Трябва да купуваме нови карти или евентуално някакви по-читави. Ще го измислим, но това е много сериозно ме притеснява генерално. Е, ще трафик. Ето го педала на Толи, уважаваме зрители. Safety first не важи при него, няма каска. Ще закрива сезона без каска. Толи, окей, караме! Та, драги зрители, 31 декември. Това се явява. Затваряме сезона. Гледай какво време, няма снег. Градуси 9, слънцето се скри само. Иначе беше идеално. Асфалтове завиваме налево към Дивотинския манастир. Като видни стъкнати шосекаджи. Ма равно бе, баце бе, равно бе. С мистрията са го гладили бе. Масло. Мантинела слънце. И така, уважаеми зрители, Ди Валтенски манастир. Всъщност, тази барака не е манастира, нещо друго е. Преди манастира, е там долу манастира. Тук береме бъс. Май месец. Юни. Гледката! Е, отсреща е Клисурски манастир. Аз къде сочим там? Там некъде трябва. Не, че го виждам. А, форта е там, да. Имам една педалска идея. Я да видим, ма. Аз си ме гледал някакво пъти, аз там по-ни хребата. Значи, по джиците. Е, там по хребата и долу за си. Е, да, да, обаче това са ти боровете над чешмата, на жиците ще ни излезат на пътя. Докато кофанеме налево, мога да слезем от гората. В ряката. И в ряката не е хубаво. Сега въпросът е да фанеме това билце някак си, ако мога да... Ами аз гледах някакъв път, но нямам пътеки, разбираш? Дай малко напред. Е там край излезваме някакъв. Спокойно мога да кажеш, че ако се зашитиме, аз съм виновен. Аз съм готов давно. Гледал съм готов на това нещо. Надолу. Много е гъсто, бе, майко. Оп, топо, е тук. Два пъти, че той има пътека. Ясно я видя.
Май ме там, ама аз ми помислих, че е. Ама то се е като пътека направо. Мислиш, не мислиш. Уважаеми зрители, тук завивате улево. Пътеката изчезна. Там имаме просека, ама трябва в един момент да хванем леко десно, защото ще влезем под кревета. Еми сега ще видим там на чучката какво има. Ето има пътека, това ще виждам. Даже я виждаш, а? Ето я, бе. Ето това е пътека. Ето я. Но то верно е нещо като пътека. Малко е да погутава. Малко да. Търпавам с тази пътека и на живота. И предлагам да минем под жиците. Само че нещо много не изкопава от тия жици, бе. Мисли си опасно. Ами... Бая ми ще върна, бе. Я гледай. А, от тук и на пътя си излезна. Айде, да не правим глупости. Да, високо напрежение. На метри и половина със сигурност ще те лоб фане. Е, че то пътека като слънце. Тук вече са високо. Дай да биеме десно. Не, десно не. Лево трябва да влезем в боровете. Има моторджийска пътека. Абе, и аз имам някакъв така спомен, че някъде я видех, ама той е тук, е тук е пътеката. Ей, аз забравих, че съм с новите дрешки. Едва ли е предвидено за такова кара? Трябва да свиква, предвидено, непредвидено. Дай, води! Намери ли я? Ето я. Верно бе. Браво бе. Тя е стръмничка бе. И продължаваме към Радова мала. Тя е лечебна, бе. Продължава живота на качка. Я. Добър ден. Добър ден. Рекс. Не, бойте се. Годината ще лепа. Сара, елатка. Рекс, елатка. Стоп, нали те? Абе, те не го знам. Куче. Еде, са, не деса. Не де, не де. Големо телеси. За маркиране на шосето с берени бутилки Перенско. А има и Амстел. Бургаско. Какво искал да каже строителния инженер с тематиката и използване? Бая трудно да изпия толкова бири, за да могат да маркират. Но и момчета, днеска че маркирате от кота А до кота Б. Абе, гледаме такива надписи е там. Помагаме си сами, стъпка по стъпка. Стягаме пътя, набираме средства. Дупка по дупка. Значи е местна инициатива. Хората... Нямат избор. Нямат избор, да. Като абдикирало всичко друго. Бански асфалт, уважаеми зрители. Значи толкова асфалта Антони не е карал от... Там на Сливница къде ме подигна.
Ема и там имаше черно. Имаше. Само асфалта си запомнил. Аман. Вертикал. Ими това, уважаеми зрители, за тази година толкова влизаме в град Банкя и се насочваме към трапезата. И кой е тука? Шреки! Шреки! Познай кой ще е на служба и следващата 2022 година. Нема умиране за тебе, мой къмче.